Здравейте, пичо, аз съм Сар и в този клип ще ви покажа колко прах събира едно PC за около един месец. Съответно ще използвам моят компютър, който бих при около месец. Малко повече около месец, няма значение и нека започваме. Както виждате, по повърхността на компонентите има наслоен прах. Както и по предния филтър си има доста прах, който също ще изменя смисъл да го чистя с спрея за почистване. Товорен спрей, ето това е спрея, който ще използвам. Купил го от Била за около 10 лева. Добра покупка беше. И нека започне с самото почистване. Ще изкарам видеокарта, за да мога да я почистя по-добре. Ето е самата видеокарта. Не е много напършена, но все пак ще я изчистя. Тук използвам кърпичка за да почистя прахта, която беше събрал в долна част на компютъра, тъй като няма смисъл да я почистя с спрей, затова ще ги използвам кърпичка. Това е за клипа, надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, може да го харесате. Може да напишете коментар какво мислите за клипа, да ми продължите някакво друго хардуерно видео, какво да направя. Съжалявам, че нямаше клип около 2 седмици, но просто имах технически проблеми и смятам, че ще мога към 15 септември да качвам по-горе един клип на седмица, защото след това ще уча в друг град и просто някъде да качвам клипове. Мога да качвам някакви клипове в събота и неделя, но не знам. И да, може да се абонирате за канала ми, ако ви харесва това, което правя. Аз бях Сар и до следващия път. Boom, bitch! Yay!